Здравейте, скъпи приятели, вярващи хора! Нека Бог да ви благослови и да ви опази всички пътища. Амин. Нова неделя, отново е време за нашето поучение. И днес Бог иска да говорим за сексуалния грях. И за това как вярващи хора почти безотговорно, често пъти, вместо грях го наричат грешка. Във времената, в които живеем, е много лесно да бъдеш забъркан подобен грях, ако се замислим. Всички тези устройства, с които сме заобиколени и без които едва ли не си мислим, че не можем да живеем, не дават директен достъп до този конкретен грях. По тази причина в съвременното общество сексуалният грях е само на една ръка разстояние от всеки един от нас. Татко наш, сега отново ще отворим твоето слово и ти моля се вече, душе, да бъдеш за всеки един от нас и да ни даваш мъдро сърце, виждаш очи, чуваш уши. На всеки, който иска да приеме това, което ще му откриеш днес. Това ти е моля в името на Исус и всички казваме амин. Когато погледнете към нашите собствени нужди, към нашите собствени желания, много често дори и при вярващи християни можем да стигнем до непокорство и вътрешна борба, която може да ни струва много, ако се замислим. Нека се върнем от начало и да видим какъв беше замисъл на Бог, когато ни създаде. Секса, т.е. интимните взаимоотношения между мъжа и жената бяха създадени от Бог, а не от американските филми. Това беше Божия идея и Библията ни казва, че всичко, което Бог създаде, беше добро. Тук обаче се изправя пред един проблем и неговото име е Сатана. Той е експерт в това да обръща всичко добро, което Бог създаде, в зло. Точно по тази причина Бог избра единствения праведник, който беше останал на земята, Ной, а всички останали покварни човеци и то покварни точно от този грях, за който говорим днес, издави като ги заля с вода. После, помислете си колко много е бил наскърбен Бог от всички човеци на земята, ни казва Библията, за да предприеме подобна крачка и да реши да изтреби всичко живо на земята. Нека сега да се замислим, защо хората бяха наказани по този начин, точно заради този грях. Защото този грях е рожба на естественото желание, което живее във всеки един човек на земята. Това не е нещо, което трябва да търсиш, за което трябва да се трудиш, но това е вътре в тебе и това е естествената нужда, която Бог е вложил във всеки един от нас, за да може да се продължи живота на земята. Точно тази причина Бог създаде мъжа и жената, след като създаде всичко останало, да им даде възможност да се наслаждават изцяло на всичко. Защото ако си ангажиран с това, да се притесняваш за храната си и за облеклото си, ти няма да можеш да имаш нужното общение с Бога, твой създател, а Бог ни създаде, за да можем да се общуваме с Него. Точно по тази причина Бог иска лицата да се отглеждат в условия на дом, в условия на семейството, от което семейство детето ще наблюдава, и ще копира взаимоотношения. Но какво се случи? Покварата се умножаваше на земята, ни каза Библията, за сметка на семейство и Божиите принципи. Ето защо Бог се наскърби, че беше създал човека на земята и се огорчи в сърцето си. Защо Бог беше наскърбен? Защото всичките помисли на човека, който Бог създаде по негов образ и подобие, коняха към зло, а не към добро, както Бог го беше създал и замислил. А ако Бог е наскърбен, тогава не очаквайте нищо добро да се случи, ни казва Библията. Ето сега вече знаем, че ако помислите на човека клонят към зло, а не към добро, Бог се наскърбява. 1 Коринтин 6:9 казва, или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието царство? Не се заблуждавайте нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито пролюбодейците, нито прелъстителите на юноши, нито хомосексуалистите, нито кръците, нито сребролюбците, нито пиянците, нито хулителите, нито грабителите ще наследят Божието царство. Сега вече сме в Новия Завет и тук Бог ни казва, че никой от изброените няма да наследи Божието царство. Нека да помислим какво означава това. Начинът ви на живот определя и наследството, което ще получите от Бога. Той не казва, че няма да влязат в Божието царство, но казва, че няма да наследят Божието царство.
Влизаме в Божието царство единствено, защото сме повярвали в завършеното дело на Исус на кръста. След това, според това как живеем, според начина ни на живот, някои ще наследят ползите и предимство от това да бъдем членове на това царство, докато други, като горе изброените, няма да наследят ползите. Въпреки, че са членове на Божието царство. Така че, въпреки, че се тръгнал към небето, а ако живееш по този начин, не очаквай небето да дойде при тебе. И вижте какво ни каза после в следващия стих. И такива бяха и някои от вас, но вие измихте себе си от такива неща, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа Исуса Христа и с духа на нашия Бог. Виждаш ли, той говори на вярващи и казва, но вие измихте себе си, но осветихте се, но оправдахте се чрез Исус. Така че може да се чувстваш, че си един от тези, но това не означава, че си. Нашето мислене може да бъде подмамено поради желанието, което е вътре във всеки един от нас, защото желанията са от Бога, но действието, което извършваш следствие от това желание, не е от Бога. И точно по тази причина Павел казва следващия стих: всичко ми е позволено, не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, не искам да съм обладан от нищо. Всичко ти е позволено, не всичко е полезно за теб. Ти казва Бог, ето защо ти не трябва да позволяваш да бъдеш обладан от нищо. Защото ако позволиш на нещо да надделее на тебе, да ти обладае, това означава, че си бил поверен от него, което ти отвежда в графата на губещите. Така че ако позволиш на чувствата и желанията да те контролират, ти сега си бил обладан от дявола и той те контролира. Ти не можеш да се освободиш от чувствата и желанията, защото са от Бога, но не трябва да им позволяваш да ти водят за носа. Кажете амин на това. Ето защо и той навлиза още по-дълбоко в тази тема, като казва следващия стих. Храната е за стомаха и стомахът е за храната, но Бог ще унищожи и него и нея. А тялото не е за блудство, за Господа и Господ е за тялото. Тук Павел говори на коринтяните, които са имали следната грешна философия. Ако стомахът ми е празен, аз трябва да го напълня, което означава, че по този начин ще заволя нуждата си от глад. По същата логика те се разсъждавали и за секса. Ако имам нужда от секс, трябва да задоволя тази нужда, защото това е от Господа и Той ми е дал това желание. Виждате ли, че грешното мислене води до грешно вярване, а грешното вярване води до грешни действия, ако се спомните предната проповед. Затова и той продължава същия стих, като казва, а тялото не е заблудствено за Господа и Господ е за тялото. Това, че имаш това тяло, не означава, че можеш да правиш с него каквото се поискаш, защото той казва, тялото е за Господа и Господ е за тялото. Виждаш ли защо е от всички грехове Господ най-много мрази блудството? Защото Господ живее в твоето тяло и ако блудстваш това тяло, как той да се радва на това, което правиш? Как да реагира, помисли си? Второзаконие 6.15 казва, защото Господ твой Бог е сред тебе, е Бог ревнив. Господ е Бог ревнив, така че внимавай какво вършиш с неговата собственост, което ще рече, внимавай какво вършиш със собственото си тяло, което е Божие. Нека сега да продължим в следващия стих, 14. А Бог, който е възкресил Господа, ще възкреси и нас със силата си. Тук Павел казва, че както Бог възкреси Исус от смъртта, така ще възкреси и нас от това да не вършим нищо, което не му е угодно. И продължава воден духа на Бога да навлиза още по-дълбоко в тази тема, защото явно коринтяните бяха затънали доста дълбоко в тази тема, в тази яма на блудството. Не знаете ли, че вашите части са, тела са части на Христос? И те да отнемали от Христа частите му и да ги направят части на блудница, да не бъде? Или не знаете, че който се съвкуплява с блудница е едно тяло с нея, защото ще бъдат, казано е, двамата една плът, на който се съединява с Господа е един дух с него? Когато двама души, мъж и жена правят секс, те стават една плът.
Те стават едно тяло, казва Библията. Виждаш ли, като християнин ти вече си се идентифицирал с Христос, защото сега Неговият дух живее в теб. Така че където и да отидеш, дори и при блудница, което ще рече проститутка, ти го вземаш със себе си, Христос е там с вас. Също се отнася и за жените. Ето защо Павел казва, отнема ли от Христос частите му и да ги направя части на блудница? Да не бъде. Ето за това, който се съединява с Господа и един дух с Него, който ще рече, че ако имаш редовното общуване с Бога, Неговият дух няма да ти позволи да извършиш този грех. И затова после Павел казва, бягайте от блудството, всеки друг грях, който би сторил човек и вън от тялото, но който блудства се грешава против своето си тяло. Тук той нагледно ни казва, че този грях е уникален, т.е. няма подобен на него, защото който го извършва се грешава против собственото си тяло. Защото всеки друг грях е извън тялото, но този грях наранява собственото тяло, собствената ти душа. И по този начин наранява Господа, който живее в това тяло, като отнема частите му. Затова той казва да не бъде. Нека всеки, който вярва на тези думи, да каже да не бъде. И после Павел отива още по-дълбоко, като казва следващия стих. Или не знаете, че вашето тяло е храм на Светия Дух, който е във вас, когото имате от Бог, и вие не сте свои си, защото сте били с цена купени. Затова прославете Бога с телата си и с душите си, които са Божии. Вие не сте свои си вече, защото сте купени с цена и тази цена е платена с Христовата кръв. Алилуя, амин, слава на Бога. Твоето тяло е храм на Святия Дух, което означава, че е църквата на Святия Дух. Ето защо тялото на всеки един новоповярвал християнин е свято, защото сега е църквата на Святия Дух. Бог е свят, така че ако ти не пазиш тялото си свято и чисто, ти нараняваш Святия Божи Дух, който живее в теб, в твоята църква и който е най-чувствителният член на Святата Троица. Затова Павел казва, прославете Бога с телата си и с душите си, които са Божии. Амин. Евреи 13.4 казва, женитбата нека бъде на почет у всички или гото неосквернено, защото Бог ще съди блудниците и пролюбодейците. Проблема на съвременното общество какъв е? Женитба на почет и неосквернено легло. Большинството от хората в днешните последни времена, в които живеем, живеят без брак, без законно съжителство на семейни начала е съвременната фраза за женитбата. И без този така важен за Бога завет между мъжа и жената. Стандартите на Божието семейство са прочупени до неузнаваемост. Ето защо и сега изниква въпроса, как да оправим тази бъркотия в живота на хората, как да им върнем това, което дяволът им откраднал. Защото ако нещо не е от Бога, това е от дявола. В момента се прилага огромен светски натиск върху духовните ценности, които Бог ни е завещал. Погледнете на какво ни учат децата ни на училището, в училищата. Вижте рекламите, вижте новините, погледнете държавните закони. Относно пола, относно брака, относно морала. Какъв пример давам на своите деца? Защото тяхната основна представа върху това как се прави семейство, как се гради семейство, ще бъде върху това, което ние сме изградили и върху това, което ние сме им показали. Моите деца, аз имам 4 деца, някои видяха, други ще видят в моето лице какво означава да бъдеш съпруг и баща. Също така моите деца ще видят в лицето на майка си какво означава да бъдеш съпруга и майка. Библията ни казва многократно, че животът по Божите стандарти винаги носи благословение. Ще ви дам пример с Псалом 128, където Бог нагледно ни казва какво очаква всеки, който се бои от Господа и който следва Неговите принципи. Може да си го прочете, 128 Псалом. Така че направи своя дом, Негов дом. И нека той да е този, който определя правилата в този дом, а не дявола.
Покани Бог дома си и той ще дойде. Амин. Един ден децата напускат дома и започват да строят свой собствен дом, свое собствено гнездо. И когато това се случи, аз искам моите деца да направят тази официална декларация. Аз и моят дом ще служим на Господа. Може и да не го правят по начин, по който аз го правя, но аз искам моите деца да служат на Господа. Затова, докато са при нас и докато можем да им даваме от нашето, от това, което сме получили от Бога, нека да го направим, за да могат и те един ден така да дават на своите деца, както са били научени от нас. Искам да завърша с няколко стиха от 144-я псалом. Там Давид ни казва, когато нашите синове в младостта си бъдат като пораснали растения и нашите дъщери като крайъгълни камъни, изделани за украшения в палати, когато житниците ни бъдат пълни, доставящи всякакъв вид храна и овцете ни се умножават с хиляди и десетки хиляди по полетата ни, когато воловите ни бъдат добре натоварени, когато няма нито кражби, нито отвличания, нито плач по нашите улици. Блажен онзи народ, който е в такова състояние. Блажен онзи народ, на който Господ е Бог. Така че кой е твоят Бог и на кой Бог се кланяш? Защото нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито пролюбодейците, нито прелъстителите на иноши, нито хомосексуалистите, нито крадците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите ще наследят Божието царство. Нито пък ще видят нещо от това, което прочетохме в 144-я псалом. Затова блажен онзи народ, на който Господ е Бог. Амин и слава на моя Господ, слава на моя Бог. Бъдете благословени и не забравяйте, в кого сте повярвали. Амин и амин.